Тази вечер в VIP Brother. Седмичната мисия пред грандиозен провал. Няма да носа тъпата шапка. Още 10% да падат. Мразете ме. Саботирам мисията. Ще издържите тази мисия заради мен. Войната между млади и стари избухва в къщата. Тука няма да се спи. Както другите спът сламата, тука не се спи. Още в началото може да го потушите. Вие седите и гледате си. Всички скукориха. Абсолютно всички. Добър вечер, дами и господа! Аз съм Александра Сърчеджиева и няма как да ми обърнете гръб, защото, нали знаете, цветята нямат гръб. Да. Мисията Тек е за SELV Brother 2014 продължава и не спира да доказва, че е адски трудно да си бригадир на свободни кокошки, щастливи крави и весели прасета. Европейския съюз поставя строги условия за отглеждане на животни, но звездните добичета в земеделското ни стопанство надхвърлят изискванията и на най-нечистоплътния екоактивист от Кара Дере. Кокошка иска сешоар, крава търси алкохол, а на прасето му е мръсно. Това не е част от забавна детска пиеса, а от изключително драматичната обстановка в Нови Хан. Седмичната мисия изисква много лишения, а това води до нов ураган от конфликти. Още с започването на деня, недоволството от живота в Текезасето превзема сърцата и умовете дори и на най-изявените мъжкари. Вижте! Ден 24. Трети ден къщата на VIP Brother е преобразена от новата седмична мисия Текезасе Нови Хан. Съквартирантите са разделени на бригадири и стада от крави, прасета и кокошки. Условията за живот на добитъка са скотски. Те се събуждат в обора върху подливата слама, а менюто им се състои от сурови зеленчуци, ядки и сух хляб. Нищетата е причина за мрачното настроение в обора. Лишенията водят със себе си нарушения, наказания и бурни скандали. Отчаянието превзема младите. Камелия Воче изненадващо също се справя изключително трудно с мисията и подклажда недоволството в обора. Единствената, която отказва да се предаде, е Жени. Не мога да спа повече. Не. Изръбих се, спах, съм много пак посмали и се събудих. Само спих и ядеш. Естествено, жоглер, вятки не мога да се спра. Така за краста. Тук ти гладен, то не мога да не ядеш бе човека. Така мечтая да си дема едно горещо душче. Много сега, като свърши спокойно. Не стол беше космия. Да си отида до туалетната. Ще насем. Страх ме дали ще бъде спазена тая линийка, тънката, да не изкукуригат. Да. Абе, условицата са гаднички се, ако ще говорим. Не искам да продължавам нататък, кога те първо започваме. Не, и аз съм с 6 вида колити, с 6 вида възпалени работи. Аз не мога да се мъча на ябълки. Всеки си има здравето и това ми е над всичко. Сега за какво трябва да правя вълна на някакъв проект и на нещо, където не съм окей. Okay. Нямам желание нищо да правя. Само кост ми виждам по мене, кост ми влъкна, прахолях. Значи, страх ме е да стана, да отида от тук до там. Аз вече влизам в такава депресия, че вече ми се тая. Моля те, де да говориш думата депресия, защото ако знаеш какво означава. Добре, дай ми една причина, поради която ти трябва да си депресиран. Това? Само погледни. Ема това ти си го причинил, ти подписа договора, защо си дошла тук? Да плува в басейн и да пия шампанско, нали така? Ама това не го правиш тук. Това ли е депресия? Кравите спът. Тя будна ли? Да. Тя ще сложа и също. Камелия, до 2-3 дена е супер натрупена и всичко е криво. Сутринта съм си отворила очите, право хванаха метлата. Изобщо не се съобразява така на кой му е прах, на кой не е. Бе. Ужасно. Добре, да никой ли няма весел тук? Ще ви пречи ли, ако подслушвам? Не, просто вика всички са мръщени. Е, нали ти казах? Погребално бюро, рай на весен. Да. Нема ми сиренето, не ми хляба, аз там да си доизям храната. Еми, не знам ми никой. Донесаха нови места и да се ги замали сигурно. Що нямам мляко? Аз даже мляко не съм нямал. Вземи моето мляко. Ето цяло мляко на отварено тук има. Ма,
Аз искам и две млека да изям, си изям и двете. Ми изяж ми, Владимир. Ама няма го. Как да го направи това, какво е според теб? А къде ми от това... Еми, значи тук някъде, но от тези е твоето. Ай, бате, питам си къде ми е храната, бе, не дете, така са. Отнесоха я, Влади, отнесоха старата храна. А не. Къде ми е новата храна? Еми, това не знам вече, не сме пипали ние. Аз се съм ял. Новата е по-малко храна. Защо казаха, че тази храна за целия ден? Само едно прасе яло мляко до сега, Иво. Бе, в общи линии напилците и яденето им е най-мъчително. Това е нашата ръжда. Аз не съм сигурен. А? Нашата ръжда с ябълка и зеле. Пак са витаминчета. Аз не съм ги пипнала изобщо. Ги точка е. Лошо, например, би хапнал малко пилешка храна. Аз пилешката не е много я харесвам. И аз бих, и аз така. И аз. Искам фреш от грейпфрут или... А, грейпфрут. Искам домати, искам сирене. Домати искам... не. Искам принцеси Айриан. После, после искам пържола с пържени картофи и сирене. А знаеш какво ли не е? Искам първа рожкен бе. А, не, аз ще завърша с една бира. Аз ще завърша. Наливна голяма. След това искам тройка кюфтета с пържени картофи, една шоп, една овчарска салата. Една овчарска салата и като ми свърши биричката с шкембето, си поръчвам сливова ракия. Много е проклето. И супер неприятно. Аз така безнадежно, че те едно свършва света. Няма да спя в спалня, няма да нося тая проклета шапка. И да ще изкъсам. Можеш! Разбираш ли? Никакво мога, но не искам. Та тъпа трътка кучкова. Мога, как кажат, не та, кучкова, искам. Кво куче е, проклето да кажат. Е. Куче вълча порода. Кова искаш да си? Куче болонка или вълча порода? Да казват. Не ми е важно. Добре, разбираш, не ми е важно. Добре, мисля, сега. Не искам. В истерия сте в истерия, ще ви не мине. Искам. Искаш. Мисля, че си пропилявам живота. Точно с едно си. И тук затъпяваме тотално. Аз облагам тази. Аз не мога да формулирам едно словосъчетание като хората. Лезе си не си струва за 30% да се бориш, да те правят на дъспа в мишките, в сламата, да ми летат буби отгоре и да се будя два пъти през нощта и да не мога да заспя, да ме будат петли. Аре бе. Малко оптимизъм. Ще ти минеш, ще видиш. Виждаш, всички пискат, пискат, ама държат печен. Сега накрая се окажеш ти кифлата или глад. Не, отказвам, това е. Саботирам мисията. 21 часа и 48 минути. В края на деня обора на Текезасето е потънал в тишина. Глада и оскъдните условия за живот са довели за квартирантите до пълно отчаяние. За разлика от обора, атмосферата при бригадирите е приповдигната. Резиденцията се огласява от песни, а танците са като в забава за ударници, преизпълнили петилетката с няколко години. Което то било полезна храна, това вече на нищо не прилича. Никога не съм виждал да куче, но положили толкова чери хора на куп. Аз съм просто жена, Ваня Анна Мария, блага кротка страна, ураганна стихия. Кожата как ми го попива, толкова мене. И аз плача за 1000 процедури, като излезна, ще пръсна една камара, преди да се възстановя. С нормален си вид. Си младо момиче, не би трябвало да имаш толкова много нужда от външни съдействия. А друго си е. Ай, кажи ми, какво е това ли на типерка? Как? Това е професия. Линотиперка. Линотиперка? Да. Бошке. На-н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 а
Аз имам едно усещане за безизходица. Сякаш от тук, но изобщо не мисля като излезна какво ще. Изобщо имам чувството, че тук ще ми свърши живот. Е така, ще чувствам. Ама реално. Да, си повикам на психолог. Да. Мисли, че ти е щастлива. Не, много зле се чувствам. Много потисненото. Много. Данче, има проблем. Кажи. Намери изгубена лична карта. Съжителството между 4 крави, 4 кокошки, 4 прасета и 4 бригадири в Big Brother разбива клишето, че красотата е симетрия. Емоционалният вулкан е пред изригване и скоро ще изпепели абсолютно всички звезди в Нови Хан. Всичко това след рекламите по Нова телевизия. Муа! Дами и господа, много добре знаете, че гладна кокошка просо сънува. Вече ви е известно и какво сънуват гладните крави и прасенца. Обедно меню в ресторант. Но Big Brother, който наскоро се завърна от специализация в Северна Корея, много добре знае как да лекува глада. Труд и мисии, мисии и труд. След като номинираните хора отдавна се отказаха да строят социализма, тази висока отговорност остана в ръцете, т.е. в копитата на животните от ТКЗС Нови Хан. 14 часа и 30 минути. Седмичната мисия ТКЗС Нови Хан е в разгара си. След успешната игра на кокошките и провала на прасетата, е ред на кравите да се представят. Те трябва да обърнат резултата и да спасят от глад всички през следващата седмица. Другарки и другари, едър, рогат, добитък. Не знам дали някой ви е казвал, че кравите имат страшни очи. Сега всички вие ще се убедите точно в това. За изпълнението на тази мисия, бригадирите трябва да завържат с белезници ръцете на всяка от кравите. Разделени по двойки, те трябва да застанат пред купи пълни с мляко. До тук всичко изглежда лесно, но истинското предизвикателство те първа предстои. На дъното на всяка купа има по 10 кравешки очи. Ама спокойно бе. Вашата задача е да извадите очите от дъното, използвайки единствено устата си. Задачата ви е да извадите абсолютно всички 20 очи и да ги поставите в купата. Всяка двойка от крави ще има на разположение точно 2 минути. Ще се справиш. Няма да успея, въртлет. Не дишай. Няма да успея, защото аз такива неща не мога да спука. Не мога да си взявам в устата. Слушай, слушай. Слушай, това са тия захарните очи за Хелуин. Зори, спираме да мислим. Олешкия краво. Нещата са страшни. Да. Едно. Край. Добре, добре. Добре, добре. Отлично. Браво, момичета, издайте ги. 7, 8, 9, 10. Камелия, лош. Готови ли сте за начало? Да. Старт. Браво! Бутай на страна! Браво, Лош! По-добре тишина. Браво, Камелия! Ти събери окото. Браво! Браво, Камелия! Браво! Браво!
аз нямам повече. Браво! Браво! Чакай, кофа му дайте, дайте му кофа. Другарки и другари, от името на благодарният български народ и специално от името на генералния секретар ви поднасяме своите приветствия за добре свършената работа. Вашата мисия е успешна. Добре, може ли кокошките и хамите да бъдат обявени за герои на социалистическия труд? Морал е. А ние, че дете просвета да отидем в Белене. КПССБКП 16 часа и 33 минути. Радостта от успешното представяне на кравите не продължи дълго. Сблъсъкът с реалността и суровите условия на живот стоварват върху съквартирантите нова вълна от песимизъм. След серия от наказания, бюджетът за следващата седмица е силно редуциран и никой не вижда светлина в края на тунела. Търпението и желанието за борба напуска по-младите. Макар и с крачка по-близо до финала, мисълта за саботаж бавно превзема обора на Теке Засето. 70% в момента сме вътре. Мале. И ни остават 30. Не, не е ли 50? 60. Значи от тук си хващам шапката пилешка и отивам в резиденцията. Хора, наистина, за такъв ние нямаме бюджет, за какво да се борим и да искаме мисията да бъде успешна, като тя е, се вижда, че не е успешна. Какво правим? Аз мятаме за животните и правиме срещу те, като отидат там, нахуваме. И това е. Ма не бе, хора, да взимаме си нещата, казваме на камерите, прекратяваме. То явно, ние по такъв начин, ние сваляме си там костюмите, гастеризоните. То за 30% да се бъдеш, за това още е край на седмицата. Дайте да гласуваме. Наш кой той беше, ма не дига ръката. Аз съм пас. Аз ти обясних, че ако не оставят една седмица на без храна, аз не мога и не мога да дигна. Не мога да дигна. Значи и ти с нас. Защото менюто е много, което им е добре да ги храна. Ти ако си пасъл, а има мнозинство. Печелите и отивате. Да, и пак си на хляпи отдам. Окей, супер, заради другите обаче. Ние тук, поне тази част, предполагам и другите мъже, можем да издържим. Ние казахме, ние всичките сме с вас. Каквото прецените. Както кажете, ние сме с вас. По-добре с достойство да не ядеш. Добре, ние трите. Ние петте влезме. Ще провалим ние мислята. Колко сме? Един, два, три. Не, правилно. Не, защото зависяхте и вие тук, и вие гладувахте, и вие имахте вашите моменти на дискомфорт. Що трябва да се отказвате сега? Да, ама вие си спите в хола на дивана, ние в мухите си спиме. И в сламата. Аз не мога да спа повече там. Работата е там, че ако двама души си тръгнат сега, мисията е провалена за всички. Ние казахме, ние сме. Ами, ви брадър ще реши. Ама той ще реши какво да прави с това. Може да реши да каже синдикално някой, ако отидам само някой. Окей, не, дайте повече да не го коментирам. Дайте ли какво ще стане? Ще ни кажи за две седмици 0% бюджет и трябва да се оправя само с яденето от татък и че го духаме жестоко. Не забравяйте, че всяко нещо, което на човек ми струва безсмислено, до някаква степен има много дълбок смисъл специално за вас вътрешно и за вашия характер. Не за мене, аз спокойно ще издържа до края, но смисъл не виждам. Но не виждам смисъл. А смисъла луканката ли е за това да издържиш до края или смисъл е ти да се пребориш с твоята воля и да видиш докъде можеш да стигнеш? Бреде, как ще живеят хората, когато мислят само за това, че няма никакъв смисъл? Глупаво е, това е насилване безпредметно за мен. Точно насилване, да. Не е мотивиращо. Еми ето защото сега в момента преценявам, че тази мисия не е изпитание за моята воля. Аз спокойно ще ходя под на мръсна стоя костюм тук една седмица, няма да спечеля нищо от това за себе си. Аз няма да преоткрия нови черти в себе си. Аз стоях тук без вода, без самобръсначка, грозна, мокра,
Всичко съм прекарала 5 дена. Тук карам втори 5 при по-добри условия, даже защото има повече хора и ми е по-весело. Тя просто си мълча дълго време, поплачи си, ще ти слушам. Не, бе, на мен не ми е тъжно. Държиш. Нито ми е тъжно, нито не мога да издържам, на глупаво да си. Сигурна съм, че можеш. Всички скукореха. Нормално. Отказвам и да нося шапки. Това е. Абсолютно всички. Няма да нося тъпата шапка. Още 10% да падат. Мразете ми. Това е. 17 часа и 23 минути. ТКЗС Новихан се разпада. Липсата на мотивация в отбора поставя седмичната мисия пред провал. На неуспех е обречена и тайната задача на Тити, който е внедрен сред животните, за да повдигне бойния им дух. Макар и да е известен със своята пословична упоритост, борбеният треньор е на път да се пречупи от безсъние и лоши условия на живот сред добитъка. Не, не, тежко да спане, особено. Ужас. Поговорище. Храната се може да издържиш, ама. Един ден, два дена. Повече не. Тоест това са като мисия, трябва да се къпи човек, там няма топло да... Ти като си наш човек би трябвало да ти даваме тайно нещо, ако искаш. Не. Да свършим работа, ги върнем по-бързо. Да, бе, да. Те не беше въпроса да не допусна някой да се тръгне. Много е захлупаното, само на сън така. Пада и налягане, и желание, и настроение. Аз нощи не мога, но ще спа пак, не можах и се дремна хванко. Ама къде ще спиш, то това спане ли е? На улица. Не, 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 ми говори. Да? Не, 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 моля ти се. Абе, знам, не го видя на стълбите. Не си го видял. Това ли се? Беше да спава и там. Абе, деца, Тити го пратихме там да дава... Тонус. Тонус. Той... Той е отчаян. Ляга и заспива. Няма мотивация. Няма мотивация. Кво да кажа, не знам. Той е по-отчаян, отколкото останалите. Да, да. И аз просто... Той е по-отчаян от останалите. Това е положението. Явно, как се каляваше стоманата е случай. ...23 часа и 18 минути. Зорница и Елена са основните заподозрени за неуспеха на мисия ТКЗС. С непрекъснатото си оплакване и опити за саботаж, те предизвикват критиките на по-възрастните. На пръв поглед, по-зрелите в групата на добитъка са по-издръжливи и не си позволяват излишно мрънкане. Истината е, че те се ползват от забранени привилегии и си хапват от храната на другите. Още от първата вечер в обора, двете камелия спят на дивана, за да избегнат водливата слама и миризмата на общата спалня. Тази вечер това се превръща в искрата, която запалва отново по затихналата война между млади и стари в къщата. Аз лично смятам, че някои хора, които ми са най-големите глезли, най-големите лигли, държаха печено, а те току-що го казаха. Ми аз изядах една ябълка. Ма не е само това, аз видях и други неща вътре, ма не искам да ги коментирам. Няма значение. Камелия Воче не се прави на най-свестния човек тук. Мръщи се. Само ще ти кажа нещо. Кучкова спи на земята два дни. А тя на дивана. Тия тук лежат на диваните. Затова ме е яд, разбираш ли? Защото не се правят така нещата. Или държиш печено, или не държиш печено. Те всичките искаме да си ходиме, искаме да си ходиме. Много ни е зле тук, много ни е зле тук, ама Кучкова да каже бъм и да направи крачката. Значи, не може някой, дето ги мислиме за такива и унакива и така нататък да издържат, а други деца фръц-пръц и това, че са сготвили три манджи. И току-що аз съм разочарован, разбираш, е така, само и казвам f**k you. Недоволството на Евгения срещу по-възрастните дами в обора добива застрашителни размери. Минути по-късно гневът ти се стоварва върху Камелия Воче. Ще издържите тази мисия. Ще издържите тази мисия заради мен. Моля ви, ако не, не смятам.
Сбухаваме се. Отивам да се изкъпиш си лягам. Радвам се. Аз ще се изкъпиш да си лягам. Благодаря ти много, че се къпиш и си лягаш. Моля те. От обяд се забавляваш по твой начин. Много се радвам, че се къпиш и си лягаш. Къй са писани книзи. Легни си и са писани. Искам да те чувам, бе, човек. Ти си песимистична. Не искам да те слушам. Ти ме потискаш, депресираш и мачкаш. Не искам да те слушам. Не искам да те слушам. Не си ми интересна. Ти депресираш хората, не ги мотивираш. С какво, бе? Не си ми интересна. С какво ги депресирам хората? Точка по въпроса. Не си ми интересна. Трепери за алкохол. Еми, извинявай, ама наистина. Добре, съгласна съм с теб, съгласна съм. По-зле от треперене, жени. Съгласна съм, беками. А ти, вземи мерки. Ходи на психиатър. Аз да отида на психиатър. Защо ти, бе, двино си зле. Чакай да попитаме, лекомазна, жено. Да, кога ти лошо го каза това, защо направи забележка на лошо? Не бях ли първа да кажа, че не трябва да има псувни в ефир? Така ли? А ти, ли направи това? Стига, бе, светица, бе. Моля ти се, омръзна ми да си свесна, бе. Ти си света вода на напита, дева Мария. Къде ме видя да се... Вземи мерки. Ами тогава довиждане. Вземи мерки. А ти... Вземи се мерки. Прегледай, излекувай се, осъзнай се. За мен не се грижи. Чувствай се. Гледай си състояние. Ами ти що пък се грижиш за мен? Как ти така реши, че трябва да се грижиш за мен и за моя живот? Аз не се грижа. Само казах, ще кажа. Че ставам ти... и не искам да слушам. Но не го каза така. Казах, ставам, отивам да се къпя и не искам да слушам. Нали знаеш, че не съм тъпа? Ето я, какво казах? Нали знаеш, че не съм тъпа? Какво казах, бе, Кари? А защо не отиде? Просто не си изкъпеш, като много искаш да изкъпеш. А го каза така. Оф, аз ставам, че не ми се слуша. Ало! Да, ало, Позьорко! Позьорко! Нали знаеш, че те познавам много добре? Слушай, Жени, утре пак ще дойде сутринта и ще кажеш, извинявай, бях пиняла. Извинявай, бях. Три пъти го направи. Веднъж, втори и трети. Защото съм добра, защото съм мила, защото съм съжалителна и защото съм честна. Мислиш ли, че е това причината? Не, не, не. Защото наистина съжалявам, когато си мисля, че съм сбъркала. Но сега току-що разбрах, че аз въобще не съм сбъркала. Аз съм била заблудена и съм си мислила, че ти си много готина, а ти всъщност не си. Какво ти направи, Кас? Ти най-фалшивия човек на планетата, който познавам. В какво съм фалшива? И вече ми пука. Ма кажи ги в какво, къде е моя фалш? Ти посрекаваш, тогава хората станат да си тръгват. Аз ги посрекавам. Аз те гледам като буреносно много от седичко. Ти не си във ред, бе. Ма не си във ред, аз ти ги гледаш тук. Как гледам, бе? Аз бат не съм стояла и съм била, не можех да подигна главата, защото не бях капнала зала в устата си, бе. Ми, що не ядеш, бе? Защото не ми се ядеш, защото стомаха ми стържеше от тя, ще ти отзеле. И що беше лошо? Къде гледам лошо, бе? Аз не съм погледнала никога. Абе, кучко ми каза, че си тук по диваните, тя лежи на тревата там и я гледате лошо. Кой лежи по диваните и кой лежи по тревата? Вие, ти, всичките седите на диваните, кучкова спи долу на. Не опънах ли аз днес по дивана, за да дойде да спат още двама човека? Аз не мога да спа там, защото... Така ли, защото не можеш? Не мога, защото ми изядоха мухите. Айде! Защото си по-голяма и вече сте тарикатки по-големите и знаете как да пресягвате по-малките. Добре, зми валериан и лека нощ. Лека нощ, къде си легни, защото ние тук, аз тук спя. Давай, давай, ярс. Ама това не значи да държите в това. Това не е спалнята, само да ви кажа. Тука няма да се спи. Е, там се спи. Както другите спът в сламата, тука не се спи. Тука се яде и се разхози и слуша музика. Другите спът в някакви места. Така че лошо се върни, защото на мен и се пуши. А вие луди ли си, бе? Кво ви става? И се слуша музика на... Но кой харесвам всичко? Добре. Е, какво моля ти се? Още в началото може да го потушите. Вие седите и гледате си, кали се изнесе и пали фитилите сам. Ти мълчиш, всички мълчите. А то го беше просто още самото начало се спре това. Вече е късно всичко, каквото и да било. Тия момичета с стешените, Зорито, Елито и така деца, кови тъпи, гъски, така, могат да спът на сламата там. Да дишат прахта. Месечков и така нататък. Лягат си и си спат там. Тука се спи. Аз съм свидетел. Защо те да спат на диван? Искаш ли да им обърна дивана? Ще събера куфара и ще тръгна. Аз ти казвам, аз тук с пияници хора няма да се занимавам. Да ме глобат, да губят, да ме глобат и всичко да става. Вече ми омръзва. Аз няма тук да баталирам с хора, които... Така и да дошля се стоява, сега ще се тръгва. Стига сега, шо да е положението. Окей, тогава тя има място, нали? Оттатък е мястото на нея. Айде да си отиде там, където е място. Ево, ти си абсолютният защитник на твоите хора. Ти изям, вярваш ли? Не, ти си защитника на твоите хора, факт.
си. Скифа е гносота. А, не. Да. Не ти трябва да си доктор Дулитъл, за да разбереш какво искат животните от ТКСС Нови Хан. Искат да се къпят отново в шампанско и басейн. Искат разкрасяващи процедури. Да си апелюрат перушината, да си махнат козината и журлите. С две думи искат да са хора. Но както се казва, едно е да искаш, друго е да можеш, а трето и четвърто е да го направиш. И също както преди 30 години всичко зависи от началниците, в нашия случай от бригадирите. А какво ще постигнат хората с каскетите? И ще носи ли Евгений Минчев кравешки фашки с голи ръце, без да повреди маникюра си, ще разберем веднага след рекламите по Нова телевизия. Big Brother. Big Brother. Преди рекламите видяхме как бригадирката Калканджиева стовари словесния си бич върху добитъка. Жени се опита да въдвори ред и да наложи дисциплина сред животните, но като че ли спорът за спазването на правилата добави още няколко тухли в стената, която се издига между младите и старите в общежитието. Седмичната мисия е към края си. Но дали той ще е успешен или не, зависи от една финална решаваща битка. Животните отмъщават на бригадирите не с какво да е, а с фашкиите си. 18 часа и 16 минути. Едно голямо изпитание в къщата на Big Brother е към своя край. Предстои финалната игра от седмичната мисия ТКЗС Нови Хан. Главни действащи лица в последната и решаваща битка са бригадирите. You ain't here to party! Това ми харесва. Бригадири, ТКЗС Нови Хан изпълни някои нормативи, но се провали в други. Вината за провала е изцяло ваша. Днес обаче, вие четиримата ще трябва да се реабилитирате пред очите на партията и отрудения български комунист. Всеки пълен чувал с тор е нов стълб в строежа на социализма. За да бъде успешна битката за седмичния бюджет, бригадирите трябва да пренесат тор, с която да напълнят 4 чувала. Времето за изпълнение на задачата е 8 минути. За двама от тях Big Brother е осигурил лопати, а останалите трябва да се справят с голи ръце. 8-те минути, с които разполагате, за да напълните чувалите, започват да текат сега. Старт! Давай! Давай! Браво! Кали, с ръце събири, Кали! Айде! Раз, два, четири. Един е чувал. Готови сте! Браво! Бути, остави ми го по-отворен! Евгени! Евгени! Слушайте, трансперант. Бързо. Добре се движите, добре е! Браво! Браво, Евгени! Браво! Благодаря! Машкар, машкар! Браво! Това е мъжеството! Това е мъжеството! Още две лопати и край! Още две лопати! Давай, давай, давай! Ваше да не излиза навънка. Айде, даче! Супер! Давайте, давайте! Даче, давай! Браво! Браво! Край! Бригадири! Бригадири! Другарки и другари бригадири, вие успяхте и защитихте честта на партията. Вие дори преизпълнихте плана. И вместо 4 чувала напълнихте 8. Всички бригадири, прасета, кокошки и крави от ТКЗС Нови Хан се обявяват за герои на социалистическия труд. Браво! И мисията ви е успешна. По време на мисията ТКЗС Нови Хан, заради ваши нарушения и глоби, вие загубихте 60% от бюджета си. Заради успеха на 3 от вашите мисии, Big Brother ще ви даде бонус по още 10% за всяка една от тях. Видяхте ли, издържахте? Затова за следващата седмица
вие ще разполагате с 70% от бюджета си. Супер. Или 568 лева и 62 стотинки. Вече може да свалите костюмите и да се върнете в резиденцията. Аз ви го взем за спомен. Браво! 19 часа и 13 минути. Успешният край на мисия ТКЗСЕ Нови Хан върна бодрия дух на съквартирантите. Резиденцията на Вип Брадър се изпълни с радостни възгласи. Всички бързат да забравят засипаните с слама легла и диетичното хранене с семки, ябълки и сухари. От този миг лукса и охолството им принадлежат отново. Въобще не искам да чувам за тук. Ето, тук си събирам нещицата и си заминавам. Директно си заминавам. И сега ям ябълка. Кеф, леля, направо... О, не мога да повярвам, че съм се върнала. Не мога да повярвам. Много съм щастлива. Свърши вече, няма да спим на слама. Всичко е наред вече. Home, sweet home. Брутално яко беше. Може по един басейн да направим. Аз предлагам да направим една гала вечер. Да. Затова се събрахме отново заедно. И ако искате, да. Ако искате, аз съм направила кайма, ще почнем да пържа кюфтето. Да. Ако искате. Искаме. Добре. И ще направим салата, има и зелена да. Салата, има руги, цъка-цъка. И се облечем. И има малко, да, разбира се. Да. Още хубаво. Какво казваш? Сърце, дава ли ти да си върнеш този хубав костюм? Нали? Няма обор. А-а-а. Ще си бабкам кюфте. С Богом, моя любов, аз не плача. Вече нямам сълзи. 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 Пада само дъжда. С Богом, моя любов, аз не плача. Стига, че бил случайно нищо, че от кожа. Какво му стана? Е, какво му стана? Кефи за момчето. Кюфтета сме му направили за него. Ма наистина си беше доста мъчително там. Аз по принцип не съм глезана, ама ми беше малко в сламата, в прашоляга, да спетри вече. Правта е такова. Е, тук ми се събра на гърлото, не можеш да дишам от правта. Ето, прокарваме го с руде. На здраве. Монами, чирс. Чирс. Е, това е. И специално аз пия за всички, които успешно и съответно неуспешно се справиха с мисията, защото е важен духа и победата над тялото. В края на тази изключителна мисия искам да се възползвам от правото си на съпредседател на Политбюро. Възползвам се от това право, за да кажа първо защо не ставам прав да говоря и то е защото искам да падна на колене. Поклона ми е, че млади момичета като Кучкова, изобщо, нали, всички, които участвахте там, показахте едно мъжество, което си заслужава да бъде запомнено. Трябва да благодарим и на Big Brother и на формата за това, че ни дава спомени. Искам наистина да ви кажа, че съм ви правя един поклон до земята за това, което издържахте там. Ние бяхме с вас през цялото време. И сме ви много благодарни, че устояхте. Това е от мен. Искам да кажа, че така ви плюхме. Нямате никаква представа, но вие си знаете. И аз благодаря. Не, вие ще го видите, предполагам. Ето наясно. Радвам се днес, че Евгений носи лайна. Представете ли? Аз съм такъв лайнар, как тя носа. Аз мисля, че ще се откаже. Ви искам да ви благодаря, че бяхме заедно, защото въпреки всички разногласия, които имахме, спомените ще са уникални.
А за мен не беше трудно, защото аз къщи така си живея. Може ли да почваме или трябва да чакаме? Ние хубаво се наядохме с това вино. Такова и сега едно дремване, няма да е лошо. Сега отивам, слагам си пижамката и заспивам като бебенце. Абсолютно. Толкова ми е готино, че спъва в легло от 4 дни насам, че нямам търпение да го гушна, да се гушна възглавницата. Аз ще се отдам на моето легло. Много по-добре на твоето легло, аз също така мисля. Много съм щастлива. Аз също днес имам нужда от сън. И я. И от хубава песен сутринта. 4, не 2. Ако може. Каква радост, каква приповдигната атмосфера. Боболечките, неудобните легла и оскъдната храна са вече минало. Едно ще запомня аз от Елена Кучкова. Не епилирана жена, жив дявол. Най-накрая изгря слънце и на улицата на нашите съквартиранти. Ще се къпят в флукса, на който са свикнали. Но съм сигурна, че Big Brother им е подготвил затишие преди буря. Ще видите за какво ви говоря още в понеделник, когато ви очакват грандиозни изненади. Ох, много искам да ви издам, но не мога. Добре да само едно изречение ще ви кажа. Един съквартиран ще падне, но друг ще го сменяма тихо. Не забравяйте да гласувате за вашите фаворити, защото за един от тях битката ще завърши още този понеделник. Ако смятате, че Албена е съквартирант, който има още какво да покаже и да даде на шоуто, можете да я подкрепите с SMS на номер 17401. Ако искате Евгений Минчев да продължи звездното си участие, не спирайте да гласувате за него с SMS на номер 17402. Ако вашия фаворит е Елена Кучкова, можете да я задържите за минимум още една седмица, като гласувате с SMS на номер 17403. Ако смятате, че участието на Зорница Линдарева в шоуто не трябва да приключва толкова скоро, можете да оставите в къщата, като гласувате на номер 17404. Номерът, на който трябва да пуснете SMS, ако желаете още поне една седмица да гледате всяка вечер Йорданка Христова, е 17405. Ако Кали е спечелила симпатиите ви и смятате, че трябва да получи още един шанс, не спирайте да изпращате SMS-и на номер 17406. А ако още се колебаете кой от номинираните съквартиранти да подкрепите, не трябва да пропускате и живото предаване на Голямата уста тази вечер, защото там ще става чудеси. Водещата Венета Райкова дойде на крака, за да ми разкаже какво е подготвила. Здравей, мила ми Венета! Здравей. Може да те прегърна, че така се викат операторите? Не се събирайте, мания за малко. Разбрах, че тази вечер шоуто Голямата уста ще е сензационно. Освен че Евгений Минчев ще отговаря на неудобни въпроси на живо, ще има и гости, които допълнително да го притискат. Права си, много добра ти е информацията, нали? Разполагаш с вътрешна информация, да. Така е, поканили сме две много интересни и устати дами. Интересното при едната е, че има ограничителна заповед да не пристъпва до Евгений Минчев на 200 метра. Така. Това е интересното. Самите те ще ни разкажат интересни неща относно неговите финанси, титлата му, дали наистина е лорд, и черния пиар, който той така прави на някои от известните личности. Да, знам, че ти ще хвърлиш и светлина върху непознатия образ на Евгений Минчев. Какво могат да очакват зрителите? Това ще бъдат акцентите. Надяваме се двете наши гостенки, които са така доста скандални сами по себе си, запознати с много информация, да ни разкрият кой е истинския Евгений Минчев, кой се крие зад маската на лорда. Това много интересно звучи. Да. Обаче аз знам още едно нещо, защото едно пиленце ми каза, че ти ще направиш телемост отвъд океана.
Да, единствено в голямата уста ще включим директно от Майами Мика Стоичкова, която доста е обяснява на Евгений Минчев и ще направим с нея разговор, да чуем и мнението ѝ за всичките обиди, които той отправи по нейния адрес. Наистина ли? Да. Аз не мога да повярвам. Искам да ти кажа, че нямам търпение да започне голямата уста. Благодаря ти за това, което ми каза. Уважаеми зрители, видяхте, че за нищо на света не трябва да сменяте канала. В 22 часа започва голямата уста с сензационни разкрития. И не забравяйте, няма начин Big Brother да не гледа. И няма начин вие да не гледате Big Brother. Спокойна нощ! This is a arena. Малки прожектори ми идват повече. Ние сме 24 часа под тази светлина. Аз правя едно пюре от селина и картофи. Уникално. Добре, кажи какъде. Няма. Абе, красиви жени, говорите за кои ще и говорете за... До сега говорихме, ти ни прекъсна. Но аз за Целина. Ти знаеш как се раздадохме. За Целина се говори, освен ако не искаш да покажеш известен размер. Както и за праз. Ще ми говориш ти за Целина. Какво искаш да си промениш уверението? Е, Целина. Разорана е Целина. Може да не е разорана, може да си просто Целина. Да. От Целина. Да. Целина. Обаче ми прави впечатление. Знаете тази цел. Всякакви неща, забелязвате ли? Това не е на добре. Какво? Много хубаво, не е на хубаво. Какво? Еми, може би, ако сме всички... Тънем в изобилие от всякакви. Ако сме пестеливи и ако не дрънкаме глупости, ще ма ти защо? Като всички българи, много хубаво, не е на хубаво. Много хубаво е само на хубаво. Да, бе, разбрахме се по този въпрос. Аз не разбрах как, между другото. Може би, да ви кашкавам, ще дадаш, бе, моето дете. Какво пък казал?